Тежък матч, наистина Левски е един от най-добрите отбори в България. За нас матч почна прекрасно, още в 15-та секунда ли, аз не знам, точно поведахме. И от едно статично положение, малко невнимание, и Левски е такъв отбор, че наказа всяка грешка, изравниха не. Но може би равният резултат е най-справедлив. Направи голям пропуск през второто полувреме, на какво го дължиш? Еми, всеки спуска. Съжалявам, така че не можах да отбележа гол, но все пак точката си е точка. Мисля, че трябва да сме доволни от нея. А за това ли ви достигнах да победите? Еми, може би късмет или малко класа на моменти. Не знам, но пак казвам, че матчът беше доста тежък, така всички момчета се раздадоха. Поздравявам всички. Благодаря отново на нашите фенове, които ни подкрепиха цял матч. И пак казвам, че равенството е закономерно. Мислиш ли, че успяхте да надиграете Левски през втората част? Създавахте повече положение от тях, те дори имаха един удар през второто полувреме. Точно. Ми създадохме, но те владееха повече топката и това, че сме имали някакво чисто положение, не значи, че така сме ги натиграли, но мисля, че доста добре играхме така в защита и допуснахме само един гол, за който все пак е похвално, защото предните матчи допускахме повече, така че пак казвам, трябва да сме доволни от равенството. Сашко, едно младо момче на 15 години беше днес на скамейката. Ти разговаряли с него като човек, който е минал по този път? Еми, не съм говорил лично. Аз мисля, че предполагам, че треньора му е казал някоя работа и хубаво е така, че такива деца на такава възраст се вземат групата за такива матчове. Но мисля, че ако си изчака момента, той ще дойде и ще го сграбче, защото според мен е много талантливо момче.